Спонсор на днешното видео е българската марка за кафе Harry Wink. Здравейте, зрители на канала Екипировка и оръжие. Днес ще си говорим за OM версията на интересен нож от Columbia River. Моделът е CEO. Как се произнася правилно на английски, идея си нямам, затова съм си го кръстил SEO. Ако се чудите какво означава OM, в превод означава производител на оригинално оборудване, или по-просто това е китайски производител на ножове, който след това продава на фирмата Columbia River нейн нож в случая, за да го разпространява тя под собствената си марка. С две думи, производителят на ишлеме пуска по-евтини версии, не отстъпващи на брандираните като качество и материали и вършещи същата работа. Е, това е положението и с героят на днешното видео. Направо към размерите. Общата дължина на ножа е 192 мм, дължината на острието е 80 мм, дължината на ръкохватката е 112 мм. Острието в основата си е дебело 2,2 мм, стоманата е китайската 8 хром 13, закалена на 59/60 единици по Rockwell. Тук интересното е, че китайците пишат твърдост на закаляването, докато в същото време Columbia River, често и Kershaw малко пропускат да напишат техните китайски версии на техните китайски серии на колко са закалени. Материалът на дръжката е стъклонапълнен найлон, а теглото на този нож е само 60 грама. В момента има варианти с черно покритие на острието, както и с чирен и оцин найлон. Линкове към вариантите ще оставя в описанието под видеото. Дизайнер на ножа е Ричард Роджерс, дизайнер и майстор на ножове от Ню Мексико, който като цяло има доста прилични ножки и очевидно знае какво да прави предвид повече от 20-те си години дизайнерски опит. Още повече от него има поне още 3 ножа проектирани за Columbia River, които си заслужават вниманието. Това са Quattro, Maven и Montosa, а освен ножове си прави и различни интересни мултитулове от Victorinox тип с премиум материали. Започвам детайлното разглеждане с острието, с равномерно сведени скосове, но с леко крив в основата от едната страна режещ тръб. Характерен, между другото, за почти всички ножове от китайските серии на Kershaw и CRKT, който е така е поправим буквално още при първото сериозно презаточване, когато се наложи. Ножът режеше хартия от кутията, но определено се искаше леко пипване. В момента бръсне и реже хартия с лекота. Прави ми впечатление, че и Kershaw и Columbia River не дават китайските си серии да се правят от по-читави и високотехнологични производители, като да кажем San Renmu, Green Thorn и там другите. И ножовете от тези им серии се отличават с качество, което е под това на брендовите китайци в същия ценови клас. В случая този нож е закупен за 25 лева на намаление фалито и качеството му за тия пари смятам, че си е абсолютно окей. Но същото качество, защото той не се различава по качество от този, който е оригиналния Columbia River, се продава в българските магазини за 100 лева, т.е. 4 пъти по-скъпо, което за мен просто не си заслужава. Ножът е сведен на 0,7 мм над режещия ръб, което е над 0,5 мм въведени като стандарт за добро скосяване на остриетата. Не, че не може да се поистани малко, така да се дигне скоса, но аз лично не виждам особен проблем в между 0,5 и 0,7 в рязането. Вероятно с оставен така на по-дебел, на по-голям мъгъл режещия ръб се застраховат така американците предвид неясното и ширпотребно качество, което им се доставя от Китай. А това е истината, че много от ножовете, които са от китайските серии на американските компании, са така доста посредствени с непостоянно и неясно качество. Дръжката на ножа е изключително проста като форма, но в същото време достатъчно удобна за удържане при рязане, достатъчна дължина и дебелина, за да не се чувства несигурен хвата. Ножът е лек и управляем и с него удоволствие да се реже, да се разпаря, да се правят прецизни разрези, например при отварянето на пратки, което често правя именно с него. Ситното текстуриране, което е на дръжката, не бих казал, че помага много за така сигурността на хвата и доколкото липсва гард, при работа с върха трябва да се внимава да не се напъва, за да не ядат пръстчетата върху острието. Клипсът е за дълбоко носене и предвид ниското тегло може да се носи дори в джоб на риза, като само надписа издава, че става просто за нож, иначе спокойно може да мине и за химикалка. Бих казал, че дори до някъде уплътнява хвата и прави сравнително така удобна и сигурна тънката дръжка. Както виждате, тук се получава малко като контра, като дебеляване в предната част. Да видим сега обаче какво има вътре и после ще си поговорим за механиката му. Разглобяването на ножа става само с торк шестица.
Всички болчета са с абсолютно еднакъв размер, значи говорим за болчетата, които са на конструкцията отзад, говорим за осевин, говорим и за болчетата, които са на самия клипс. В разглобено състояние ножът, както виждате, не е абсолютно нищо особено, изключително семпо и обикновена изработка, но именно в разглобено състояние може да се видят разликите в конструкцията и да се разбере, че пред вас е ОМ версия, а не оригинален нож на Columbia River. Макар много от частите като острие, разделител, клипс, болчета, чирни да са същите както на оригинала, то при ОМ версията липсват тефлоновите или месингови шайби, защото се оказа, че слагат веднъж тефлонови, веднъж месингови шайби ето тук в тези легла и едва върху тях се слагат лагерите. Като тук, например при тази версия, директно липсват каквито и да е шайби, сложени са директно лагерите, които контактуват с острието и с стоманата на линерите. Освен това, видях, че на някои клипове има и едни ограничителни странични тефлонови шайби, които са около самите лагери. За какво са го сложили, никой не може да отговори на този въпрос. Както обаче видяхте преди малко, ножът си работи абсолютно идеално и механиката му е просто перфектна и без тези допълнителни излишни детайли. По-интересното е, че гледах 4 видеа с разглобяване и на двете имаше шайби под линерите, а на другите две имаше само ограничителни шайби, т.е. очевидно се касае за или за различни партиди, или много зависи на кой китаец е попаднал ножа за разглобяване. Другата разлика между оригинала и тази версия е в линерите. На линерът, на който е пластината за заключване, ето тук е на оригинала, където съм отбелязал с текст маркера, има едно кръгло отверстие, а на другия линер дупките за олекотяване не са 3, както е в случая, а са 4, т.е. тук има още една такава дупка. Това са разликите, които показват, че пред вас реално не е оригиналния нож, а е ОМ версията, каквото и да означава това всъщност. Това, което трябва да се отбележи, е, че на оригинала и на този нож, който е ОМ версия, лагерите са железни, а не както правят напоследък всички китайци, да използват керамични в различни легла, които не ръждясват, т.е. тук рискът, ако го ползвате в някаква влажна мокра среда да ръждяса си, е абсолютно така съществуващ. Това, което друго ми направи впечатление, че ето този разделител тук, който е, не е стоманен, а е от някакъв алумини, тъй като не го хваща магнита. Аз мислех, че е стоманен, защото и на цвят приличаше, но се оказа, че всъщност не е. Болчетата, за разлика от на оригинала, също нямат фиксатор, което също трябва да се отбележи. Ами, мисля, че с това се изчерпва частта как и от какво е направен този нож. Да си поговорим за механиката. След леко приучаване, ножът буквално изкача като асист. За целта е нужно само да се бутне леко пина към ръбчето, значи ето в тази посока, от тук към ето това ръбче, което е отпред. Иска малко тренировка и свикване, но след това просто не може да спрете да си го штракате и колкото по-леко го правите, колкото по-непринудено, ножът толкова по-лесно и толкова по-бързо изкача. Значи ако се опитате да го правите това нещо със сила, просто няма да ви се получи. Тук говорим за едно съвсем леко докосване, погалване и ножът просто изкача. Има особеност и при отключването на линер лока, така класическото отключване с големия пръст не е много удобно, защото тук липсва какъвто и да е изрез. И аз, например, го правя с показалеца, ето по този начин, използвайки механиката му, че е на лагери и лесно се прибира. Просто малко по-различно, отколкото е на класическите линерлоти, с които повечето хора са свикнали. Затворено положение, острието е идеално центрирано. А в отворено не се усеща абсолютно никакъв луфт. За да се отвори обаче като автомат и да няма луфт, трябва да се регулира напрежението, ето тук посредством ето това болче. Не е лоша идея и болчетата да се намаят с фиксатор, както видяхте при разглобяването, те бяха без такъв. И доколкото това нещо, както се сещате, ще си го штракате така доста често и така на без причина, без да се налага да бъде отварено, просто е така ще си правите стотици пъти на ден. Не е лоша идея да се сложи фиксатор, който да препятства едно самоволно отвиване. Тук е момент да спомена, че има няколко нива на качество и разновидности на този нож в Алито, включително има и с флипер, последно гледах.
След заснемането на видеото в частта с разглобеното състояние, видях друго видео за неоригинален нож под марката Ловоко, също разглобен, който обаче беше със същите линери като на оригинала. Човекът ясно си казваше откъде го е купил. Аз ще оставя линк към магазин, от който съм го купил конкретно този вариант, от който съм изключително така с добри впечатления и смятам, че качеството му е много добро и не е различаващо се от оригинала. Като заключение смятам, че това е един интересен, компактен, лек нож за ежедневни цели, който спокойно може да мине за джентълменски, добре изработен, с отлична механика и абсолютно заслужаващ си 25-30 лева, за които се продава. Не пропускате да сложите лайк, ако видеото ви е харесало и съответно да се абонирате за канал от камбанката до бутона за абониране, за да може първи да получавате съобщения, когато кача ново видео. Ако имате някакви въпроси, може да ги оставите в коментарите под видеото, а аз доколкото мога ще се опитам да отговоря. Бъдете здрави и до скоро виждане!